Днес ние е такова, настроението ми е такова цялата. И моето, Ники, днес съм настроена само сърца да дам. Ама ти ги раздаваш винаги, а ние просто искаме да връщаме още и още любов. Ние сме абсолютни отражатели на това нещо. Честит рожден ден, прекрасна, най-прекрасна на света. Благодаря ти, Ники. Направо, да, много е любовно, много е очарователно тук, много е готино, много истинско, много усмихнато. И затова темата естествено е... Всъщност, не знам дали естествено, но е Свети Валентин или Трифон Зарезан. Колебливо тежка дилема. Може. Нека да е за любовта. Нека да си е за любовта. Сега, дали е между хората и виното, всеки сам си преценя. Така, започваме с първото, най-хубавото нещо, което е, как да ви кажа, празник е празник. И е хубаво ние да правим изненади, имаме или нямаме половинка, това не е значение. Виждали сме нашите катаджи, които са много активни в този ден днешен, как подаряват рози, нали така, вместо да подаряват фишчета. И тук имаме един пич, който е направил готин пранк, който е много интересен и подарява усмивки чрез една шашкания. Нека да го видим първия младеж и първото видео за Свети Валентин. Стряска ги, разбира се, но той какво им подарява? Сърчица. На гарата, на влаковете, подарява сърчица, като ги рисува просто и така на прозореца. Всички реагират по-своему, много готино, кефеце. Много хубаво. Има някои, които наистина се стряскат сериозно. Аз съм ето така. И на момчета мисля, че да. Обаче тази му реагира малко с шпич. Опа, да имам хълка. Да. Но все пак се усмихна. Тая горката. Вързано ли му е някъде? Има ли друго клип? Ами влака тръгва много бързо и не мога да ти кажа. Ами готине. Но има анимации, които понечват да сляза, да ти кажа. Но си свежар. Готино е. Както знаете, аз винаги съм за креативното, креативизма, не кретенизма в интернета, колкото и да е дълбок той. Така че това е хубаво да е оригинално, но понякога мога да предобриме с оригиналността и се получават ето такива неща, като в следващото видео. Нека да го видим този оригинален подарък. Тук това е малко скетчево направено. Познато ли ми е това нещо? Намекваш нещо, Майя. Еми да, познато е това, нали? Пътечка от рози. Гала. Само, че тук финалът е малко по-особен. Има специален подарък. Всичко е много готино. Чакай обаче, какво има на финала? Ами, по-специален подарък от твоя. Нож. Нож да може тя да му готви, а тя директно му е... Нашето беше по-хубаво. Естествено, че по-хубаво. Имахме и конфети и... Всичко беше по-хубаво. Аз съм объркала. Еми, не знам. Смешно. Човека се забавлява. Но и жена му се забавлява. Само такова, така че ще стане така. Продължаваме тата, както ви казах. Любовта може да е между хора и друг... Не ме разберете погрешно, в смисъл може да е между хора, между всякакви неща и между хора и всякакви други работи. За да не дудням повече, ще ви покажа един пич, който отдава почет, любовна почет на най-любимото си нещо. И това не е човек, не е човечка. Нека да го видим. Един фитнесолюбител на всяка една машинка във фитнеса, на гладиатора, на мястото, където напълва и се поти. Добре, това е забавно. Това е забавно. На лежанката. А на лежанката са опа са лежали с тая лежанка. Колко пота има. Колко любов е видяла. Много любов е видяла. Лича на нашия Станислав, между другото. Повече по-лежанка. Не знам ти защо си виждал Станислав без горда века. Тя доста изкарва в фитнес залата, така че на кой да се обяснява в любов друг? Айде, Патрасич. Айде, Патрасич. Аз Патрасич давам. Аз давам. А ти го хареса. Вие пък двамата, какво си консултирате? Аз така, а ти? Патрасич давам и аз. Патрасич давам и аз. Съгласна. Нека си се допитват и така. За мен наистина тези неща, това отношение трябва да се възпитава от малък. Малък. Още от хлапета трябва да се възпитава това отношение. И намерих в интернета едно вайрал видео в потока на ТикТока с един прекрасен млад господин, който вече е възпитан в такова отношение. Нека да го видим. Я. Отива да търси неговата любовка. Това е страхотно. Това е велико. Аз съм го гледал. Това е толкова мило. И пита тя дали е тук. Здравей, душичка мила. И честити Валентина. Това е неговата Валентинка, която той си е избрал. И естествено и тя го е избрала него. С костюм, погледни го. Много е прекрасен. Ето така от малко трябва да се дава хубав пример. И виж, и отстъпа. Няма. Само дава букета и отстъпа, ако го поканят влиза. Абсолютен прекрасник. Браво, браво. Ето, има гушка.
Това беше най-безспорно. Няма как. Това е единодушни, нали? Да, да, да. Абсолютен прекрасен. Да, това е най-голямото сърце от всички сърца. Продължаваме още с валентинките и наистина това нещо се възпитава, живота трупа опит и наистина за любовта няма възраст, абсолютно никаква възраст. Следващото видео ще го покаже и това е всъщност малките неща буквално, колкото и клиширано да звучат днес, но то е така. Малките неща пораждат огромни емоции. Този господин, този свежар, го канят да отиде и да направи валентински поздрави в старчески дом на неговите приятелки, дамите в старческия дом. И сега ще видите реакциите на всичките тези дами, които са в старческия дом. Те не са изоставени, но все пак. Това е невероятна емоция за тях, защото виждате защо. Това е много прекрасно. Да, това беше за мен най-красиво. Ники ще ни разплачеш. Другата. Наводним студиото. Не, напротив. Happy Valentine's Day! Всеки реагира по-своему, но е ясно, че точно това нещо е необходимо на всеки един човек. Затова, моля ви, убедете се на вашите родители, поздравете ги, кажете ги, че го обичате. Много, много е сладко всичко това нещо. Както се казва, вярата ми в човечеството се връща. Абсолютно! Това са от този тип пранкове, които се чудим нагласено ли или не, но това не е. И това е хубаво, защото провокира младите да действат така. Така, сега, за да не тръгне сълзата, ще спра веднага спирам сълзата с нещо друго. Естествено, ще смях, тук при мен е такова положението, шизофренна е моята глава, сълза и смях е положението, но това видео е малко въпрос от мен към всички. Когато отидеш някъде и ти сервират винце и се започва едно, искате ли да опитате видеото? Да, не бе, пич, сипвай, аз не ги разбирам тия неща. Но този пич ме шашърди се, вие ми кажете това дали е верно или е някаква шашкания. Ега си му си сумелера. Нека да го видиме. Това е факира на сумелерството за мен. Аз знам, че трябва да се вкара малко кислород, ама той според мен издиша въглероден диоксид. Той е въглероден блок изкарва. Диоксид надува, жабури, гаргари. Е много класно. Ама той как усеща вкуса изобщо? Не имам никаква представа, както казват обоже. Боже, каква уста. Но беше свинес. За мен това е такова комично, някой си е правил смешки. Не знам хора. Аз такова нещо не съм виждал. И аз. Но мога да го приложа, да видя пък дали ще шърдисаме сервитьорите. Така. Той се подиграва с сумилиерите. Аз съм по-скоро от този втория тип, който сега ще... Лудера, от този тип, който сега ще видим, имаше едно вайрал. Винаги има такива... Въпреки, че не пия. Винени вайрал видеа има. И ето това следващото е много по-близко до мен и опита ми с виното, в който хора наливат и аз казвам, не, моля ви се, аз не пия. Нека да го видим това вайрал видео. И то с Дженифър Лопес. Дори тя влезе в тренда. Не, моля се. Не, тя не пие. Не. Това вино с много странен цвят, бе. Дали е вино? Не, баш винце, ама... Може да е малиново. То ма не е на марка, тя си прави много умела реклама. Не го измислила, тя е крадеш, Дженке. То си е вайрал. Но е забавно. Да, ама и се радваме. Бе, хубаво момиче, ама се прави, на? Айде си да ме изпадам. При мен е... Ще и дам, и друго ще и дам. Аз искам да ти кажа... Започвам с парът. Дарка, по време на казармата, тя беше до мен всяка нощ, Дженифър Лопес. Абсолютно. Без интернет, без такова. Просто имах огромна тетрадка и тя беше на корицата с военна униформа. Не искам да я пипам тази тетрадка. И аз пък съм си я запазил. Искам да я пипна, ама не мога съвсем. Е, няма да може да разлиш ти страниците, Жоро, със сигурност. Спрете! Спираме! Но продължаваме с другия типаж, който е близък до мен за опита за виното. И това е този, който като го питат, пиеш ли винце? Да, само една чаша на вечер. Ето е тая мацка, която пие само една чаша на вечер. Но както знаем, за момичетата размера има значение. Браво! Аз съм добрия. Има нужда по една такава чаша. Нали? Боже. Това е легенда. Аз съм добрия. Как влиза в миядната това, че да го постаме? Как го мие? На ръка го мие. Това е тръгна да перещи за една чаша. Само една чаша, нали? Е, такава чаша. Всеки има нужда от една такава чаша. Да. Всеки ден. Знаете, обичам да ви правя компилацийки, понеже Гала хареса компилацийки и съм направил Ник Топ 3 пазители на чашата. Това са тези хора, които в никакъв случай, в никаква ситуация не изпускат чашата. Те падат, чашата е горе. Ако няма поне един панелист, пазители на чашата. И класацията. Нека да ги видим. Хлъзга се пада, но чашата горе високо. Професионалист.
Пасите. Мацката снима, подготви се. Нещо ще дудне, ще барбори. Ала баба, подготвила си е стол. Кадър е супер. Стола ни е супер, обаче. Оп, чашата държи ли? Държи я. Държи я горе високо. Браво. Детето добре. Е загрижено за нея. И я пита. Маме, как си? Добре ли си? Как е чаша? Няма проблем. Добре е и тя, и чашата. Браво на ти. Но това е най-добрият пазител на чашата и всички други неща. Значи няма такава, такъв браво, баланс няма, не съм виждал. Браво. Да. Само кучето ми хареса. Е, защо? Ние другите бяха супер. Не разбирам този талант, не пия. Аз го имам нищо, този талант. Тя чашата може да е без алкохол. Може да напиеш, Дарко, но трябва да си готов, когато отидеш някъде да правиш тостове, нали, нека ти е да. Казахски да, тала бала. Да затова те предизвиквам теб. И още един, изберете си някой за дама, да, за едно малко предизвикателство. А някой е дама, да. Към мен ли се очиш, идвам? Е, тогава аз ще. Аз ще дойда при вас. Аз ще дойда. Ела. Веднага ми дава какво ще правим. Сега ще да стойте. Ох. Първо да ви го покажа предизвикателството. Добре. Вижте го. Един тост, който трябва да направите много интересен, много фенси шменси. Здраве. Държите ги, кръстосали сте ръцете. И просто ги преобръщат. От сега сме се... От сега кръстосваме. Чакай сега. Как става? Е, какво ме да го гледаме как става? Еми, не знам, давай да видим. Добре, аз съм рани как става. Тази посока на тук каква е? Я сега го имам, брат! Дай да видим сега, брато! Я дай на брата, сега ти въртиш надолу. Давай. Давай. Абе, това са координирани. Как да не пиеш, бе? Може да ни кажа банкет с този номер. Абсолютно може, че ние може да кажем пари така. Еми да. Може. И така е може да... Абсолютно прекрасно. Обаче е интересно, че в тази чаша, ако... Честит рожден ден! Щупих си човечето заради твоите щурди. Благодаря ти, Лорче. Аз се отправям, оставам ви сега тук преди тая реклама и след това се отправям по пътя. Не оле на Керуа. Чакай, рано още, един не по пътя да тръгваш. Не. Един друг с Джуджи. Тръгваме по Камино де Сантьяго. Много интересно. Владина Цекова, която много обичам, ще бъде...